Доцент доктор Десислава Статева е лекар-офталмолог, почна клиника при Университетската болница в Плевен и преподавател в Медицинския университет в Плевен. Доктор Статева е най-младият доцент по очни болести в България. Тя има множество специализации в страната и чужбина в сферата на хирургия на преден очен сегмент и детска офталмология. Член е на Американската академия по офталмология, Европейската асоциация по катарактална и рефрактивна хирургия и на Съюза на очните лекари в България. Магистър е по здравен мениджмънт, автор на редица научни трудове, свързани с епидемиология и профилактика на намаленото зрение и слепотата и с заболяванията на предния очен сегмент. Преди първи учебен ден търсим доцент Статева за съвети към родителите за здравето на детските очи. Доцент Статева, какво трябва да знаят родителите за очното здраве на децата си? Трябва ли специално внимание, освен общите прегледи за здравословното им състояние? Определено да. Децата трябва да бъдат преглеждани още от бебета. След раждането, в първия месец след раждането трябва да има такъв профилактичен преглед, на третия месец, на първата годинка и оттам нататък всяка година трябва да се правят. За съжаление, обаче не се случва. Какви са последиците възможните, ако това не се случи? Най-лошия възможен вариант е амблиопията или така нареченото мързеливо око. Тоест, ние в един момент, примерно на 15-17 годишна възраст, установяваме, че едното око на детето не вижда. Не можем да направим нищо, започват се въпроси, операции, лазери, нищо не може да се направи вече на тази възраст. Макар че се опитват и в света вече, нали, и на 17, и на 30 даже, се правят опити да се възстанови зрението, но без някакъв особен успех. А ако е до 7 годишна възраст, ако се открие такова нещо, може да бъде лекувано и детето да си има зрение 100%, да няма абсолютно никакъв остатъчен ефект от това, което е било. Сега предстои началото на учебната година и се предполага, че децата ще имат повече натоварване на очите. Какво бихте посъветвали родителите и децата? Обикновено септември се правят най-много профилактични прегледи. Те обаче трябва да бъдат не само на децата, които носят очила. Всички трябва да минат на профилактичен преглед, защото целта му е да се открие дали има нещо. Понякога родителите не забелязват и те не са виновни, те няма как да знаят какво да търсят, но понякога не забелязват първите симптоми, които са на проблеми с зрението. Когато детето сяда по-близо до телевизора, когато чете малко по-отблизо, когато присвива очи, когато често мига. Всичко това е част от проблема и може да бъде симптоматика, наред с главоболието, което е най-честото, но то се проявява след като започнат училище и така имат повече натоварване първите месеци. Какво бихте препоръчали като режим на натоварване на очите, доколкото това е възможно, разбира се, да се спазва? За съжаление, вече не се спазва. Едно време играеха навън с топки, докато сега си пред таблета, компютъра, телефона. Това, което се пише по световните стандарти е, че на всеки 45 минути окото трябва да има 15 минути почивка. Това важи не само за работещите, които в банки и в такива учреждения, а също и за децата. И това не значи, когато едно дете чете, примерно учи си уроците 1 час и в почивката то да бъде следващия 1 час пред компютъра. Това не е почивка за окото. Доцент Статева приема пациенти в специализиран очен кабинет на площад Свобода номер 21 в центъра на Плевен. Чрез зрението си човек възприема 80% от заобикалящия го свят. Болести като глаукома и макулна дегенерация, свързани с възрастта, настъпват неусетно и уврежда зрението. При глаукомата увреждането е необратимо. Очният кабинет на доцент доктор Десислава Статева в центъра на Плевен разполага с един от най-модерните апарати за диагностика на всички заболявания на задния сегмент на окото. Най-новата придобивка в специализирания кабинет е японски апарат за диагностика и доктор Статева, която е най-младият доцент по офталмология у нас, го нарича безценен.
Практически ни е безценен като диагностика, защото той се използва само за това, не за лечение, но може да бъде използван при диабет на ретинопатия, при макловна дегенерация, свързана с възрастта и изобщо при всички процеси, при исхемия на зрителния нерв, при всички процеси, които се развиват в очното дъно. Предимството му е това, че не е нужно да се капят капки. Той е non-midriatic, няма нужда да разширяваме зеницата и въпреки това снимките са абсолютно перфектни. Няма никакъв проблем от това, че не е разширено, че не са слагани капки с дилатация на зеницата. Освен това, може да при хора, които са алергични към този контраст флуоресцин, който инжектираме, за да се направят снимките, може да се снима и без контраста, защото има автофлуоресценция. И много от тези структури, които са в очното дъно, те флуоресцират и няма смисъл. Пак се виждат, въпреки че не сме вкарали контраст в вената. Точната и навременна диагностика е особено важна за заболяванията на очите. Има и друга важна препоръка. Че трябва да бъде на време. Всяко едно нещо, диагностиката, прегледа и лечението след това, въз основа на снимката, която се получава, трябва да бъде на време. Защото забавят ли се, за съжаление, особено при диабетиците, те първо не ходят на лекар по една или друга причина, но те идват и казват, ама мен зрението ми е чудесно, нямам нужда от преглед. Когато започне да им намалява зрението, когато те започнат вече да имат оплаквания, да имат проблеми, да чувстват, че нещо не е наред, тогава е много късно ние да направим нещо. Тези проблеми и целта на този апарат и изобщо на профилактичните прегледи е ние да открием проблемите и да ги видим преди те да са ги усетили, преди да са ги видяли, защото тогава много често вече е късно и ние не можем да направим нищо. Доцент Статева приема пациенти в специализиран очен кабинет на площад Свобода 21 в центъра на Плевен. Кабинетът работи със здравната каса, има възможност за платени прегледи на неосигурени пациенти. Пердето е едно от най-често срещаните заболявания на окото. За повече информация за катарактата, както е медицинският термин на заболяването по-популярно сред хората като перде на окото, се обръщаме към доцент доктор Десислава Статева. Пердето, да, наистина е едно от най-популярните и слава Богу е лечимо. Тоест, то може да доведе до слепота, но в момента, в който се оперира, ако няма някакво друго заболяване на окото, човека си връща 100% зрението, както е бил на 20 години. Заблудата е тази, че много често то протича в съдружие с други заболявания. Най-често глаукомата, която, чакайки пердето да озрее, в един момент се оказва, че когато го махнем и го оперираме, пациента не вижда, защото глаукомата вече е унищожила зрителния нерв. Вие имате, доколкото знам, над 800 операции от катаракта. Какви са новите технологии и какво трябва да знаят пациентите? Предимството, което ни дава факоемулсификацията, тя вече не е толкова нова, така наречената операция с лазер, реално тя е с ултразвук. Предимството, което ни дава е, че можем през много малък разрез да разбием пердето, да сложим новата леща и след това без конци, без нищо, на следващия ден пациента вече е с абсолютно зараснала рана, все едно нищо не е правено. Така че реално ние правим, едно време се оперираше като се среже половината око, за да може да се извади лещата, да се вкара следващата и след това се имаше много шевове. Капаха се много продължително време капки, не трябваше да се вдига тежко, да се навежда рязко, докато в момента през един много малък разрез от тук се работи с машината, раздробява се тази леща, вкарва се новата, която е мека сгъваема, тя вътре в окото се разгъва и това е цялата процедура, която трае не повече от 5 минути. Какви са рисковете, ако пациентът се забави с лечението на катаракт? Да, рискове има. Всяко нещо, когато е на време, колкото по-навреме, толкова по-лесно и бързо минава операцията. Има различни видове пердета. Тук са ни дали макет фирмите, за да можем да показваме на пациентите. Но когато пердето стане много дълго време седяло в окото, тогава то става много твърдо, така да го наречем. Изисква се много енергия, за да бъде разбито и може да има скъсване на задната капсула, може да има усложнение по предната част на окото, по роговицата, което води след себе си друга операция. Така че
трябва да е на време. Когато пациента загуби зрение и остане 10%, примерно, вече е крайно време за операция. Макар че спорно е, когато е млад човек и това му пречи в работата, може и при по-високо зрение да бъде направена операцията. Обикновено се смята, че пердето на окото засяга главно хората от третата възраст. Напоследък обаче има тенденция на снижаване на възрастовата граница на пациентите с катаракта, казва доцент Статева. При нея зачестяват пациентите и под 50 годишна възраст, на които се налага операция от това заболяване. Единственият в Северна България японски апарат Нидек за точно изчисление на вътреочната леща се намира в очния кабинет на доцент Десислава Статева в Плевен. У нас има само още един подобен апарат в Бургас. Авангардната техника показва точния диоптър на вътреочната леща, която се поставя на пациенти при операция от перде на окото. Едно е да поставиш диагнозата на пациента, че има перде, второ е да му обясниш какви са му вариантите и третото нещо за успешния изход на операцията е да се изчисли много точно диоптъра на лещата и да се обясни на пациента, да се вземе общо решение между него и хирурга каква точно леща да бъде сложена. Ако го няма този апарат, как ще определите диоптрите на лещата? Ако го няма този апарат, се определя с ехограф, т.е. слага се една сонда в окото на пациента, сипва се вода отгоре, след това се слага сондата, за да може да вълните, които се изпращат до края на окото, те се връщат и се регистрират от апарат, който изкарва 3 пика, които са дълбочината на предната камера, дебелината на лещата и цялата дължина на окото. По принцип обаче това зависи от хирурга. Тоест, ако много силно натиснете сондата, вие можете да промените тази предно-задна ос на окото, която е в милиметри. Тук говорим за милиметри и да даде отражение върху диоптрите на лещата и изчислението да не е точно и след това да има рефракционна грешка и пациента да не вижда надалеч, както сте му обещали 100%, а да се нуждае от някаква малка корекция. А в този апарат няма как да стане грешка. Той показва, в зависимост от различните лещата, която пациента иска, той може веднага да я смените и да кажете, искам с тази леща, примерно италианската, искам такава леща да ми сложите и апарата директно казва, че при 16 диоптъра и половина тази леща, ако се сложи на пациента, той ще вижда единица. Ако той не иска да вижда единица, е свикнал да вижда само наблизо и надалеч не държи да е толкова ясен образа, можете да му сложите 17,5, апарата ви е изчислил, че тогава пациента ще вижда наблизо, а надалеч ще има нужда от малка корекция. Тоест тук вече възможността за грешка, каквато винаги съществува при операцията, но възможността за грешка е сведена до минимум. Медицинските технологии предлагат различни възможности за видовете лещи. Те обаче не се поемат от здравната каса и се заплащат изцяло от пациента. За съжаление, в България все още има твърди лещи поради финансовата част на въпроса, отбелязва доцент Статева. При тях не може да се направи операция с ултразвук и няма как интервенцията да мине без шевове. По-съвременният избор са меките лещи. Меките лещи също биват много видове, могат да бъдат обикновени бели, могат да бъдат с UV защита, могат да бъдат жълти, могат да бъдат мултифокални, т.е. да се вижда пациента след операцията наблизо и надалеч, а могат да бъдат и торични, които да премахнат астигматизма. Това е в много увеличен вариант, една мултифокална леща. Като виждате тези пръстенчета, тези сегменти са зоните за близо и за далеч. Така че пациента вижда както на младини, наблизко и надалеч, без да има нужда от някаква корекция допълнителна с очила. А това нещо с тези 3 точици, които виждате от двете страни, това е торичната леща, която премахва астигматизма. Така че хората, които са били цял живот с астигматизъм и са носили очила, могат след това, след операцията, да си виждат нормално, ако бъде и такава, мултифокална, да виждат нормално наблизо и надалеч, без да имат астигматизъм и без да се нуждаят от допълнителна корекция. Мога да ви покажа и в това са наистина доста увеличени, а това реално така представлява толкова е голяма лещата, която слагаме в окото. Тя е сгъната и вътре в окото се разгъва
И това е реалният размер. Доцент Десислава Статева има над 800 успешни операции с ултразвук в очна клиника на Плевенската университетска болница и в столичната очна клиника ДЕН на доцент Андрей Андреев.